Молиме се за децата на България, молиме се за възрастите, младежите, Господи, пази милости, молиме се за църквите. Ето настъпва антихриста. Очакваме, че може би ще забранят и събиранията по църквите. Но ние знаем, че където и да се изпити с нас, и за това те молим и сега, помилвай ни, благослови ни, Господи, с нас и в нас остани. Целият народ е объркан с тия много президенти, кандидат президенти и избори. Нека да бъде твоята воля, да бъде избран той, който ти ще определиш. Слава да бъде името ти. Амин. Води ме, Отче, за ръка, то спъти са. Благодаря на Бога за тебе, на Бога и на тебе, за кое
И тя беше чула самоубия, да се хвърлям от Аспаруховия мост. Сигурно имало нещо, един нещастна любов или нещо, кой ги знае младите. Ми попадна книгата и царенят се звяра в Бога и се отказа. Кажи ми сега, какво да направя, вика да имам дарба на изцеление. Към дарбата на изцеление не може да има, защото тя принадлежи на Святия Дух. Тя е на Святия Дух. Е как? Ами викам така. Дарбата е на Святия Дух, той изцелява. Исус казва, ако с Божия Дух бесове изгонвам, ако с Святия Дух бесове изгонвам, защо? И той разпределя на кого как иска. Сега, ти викам, си служил войник, нали? Да. Е, какъв служи, еми такъв и такъв. Еми, искаш ли да станеш летец и изтребител? А, искаш, ама не ме прех. Значи, не всеки става за всека работа и за това. А за да работиш, викам, в това, където ти искаш, да се молиш за болни, наши какви войски трябва да работиш? Санитарните войски. Да превръзваш болни. Дали там трябва да работиш. Да помагаш на болните, на ранените. Това е работа, защото много хора си искат дарба на изцеление да се прослави. И аз имам дарба на изцеление, помолих се и... За човешка прослава, да. А дарбата е използва Господ как си иска. А тук да утешаваме другите, това е важно. Господ да ни даде такава дарба, че да срещаме грешници, да им помагаме. Магьосници, убийци, крадци. Всякакви. Това тук са на Томца вече тия. Но то вече е време за Рождество. Наближава. Е, тая сигурно не знаеме. Мнозина се чудят, не знае защо се радваме тъй всеки ден. Минахме Йордан, а тъй славно е то. От той кат не бе за мен. Моята сестра днеска навършва 92 и започва 93. И тя само това повтаря. Ние християните сме най-щастливите хора. Ние християните сме най-щастливите хора. Кой номер е тази? А? Кой номер е? Номера е 533, ама дали я знаем? Знам я, знам я. Ти ако я знаеш? Да. Мнозина се чудят, не зная защо, се радваме тъй всеки ден. Минахме Йордана, тъй славно е то, от той как не бе за мен. О, той как не бе за мен. О, той как не бе за мен. За мен. Преминах Йордан и съм вечна. Небе.
gardul da beše prezreal, prečudno blaženstvo co s nego vsegda, oto je nebe to za men. Християнския живот, да бъдем с светиите. Но трябва и да ги познаваме, светиите, и да ги обичаме, и да ги почитаме. А имаше един дядо Методи и казваше: ние православните християни почитаме светиите и ги обичаме. А Бог иска не само да ги почитаме и да ги обичаме, но и да приличаме на тях. Да приличаме. Господ е канара моя. Господ е канара моя. Прибежи се от бурята. Там безопасно пастоя. Прибежи се от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. Бог е мой приятел,
Thank you.
на Смирнинската църква, напиши, тъй казва първият и последният, който беше мъртъв и оживя. Знае твоите дела, скърб и сиромашия. Ти си богат, но ти си богат. И хулите на уния, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се никакво това, което има да претегнеш. Ето дявола ще хвърли някой от вас тъмница, за да ви изкуси. И ще имате скръв десетина дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. До тук. Така стигнахме до Смирненската църква. Смирненската църква е останало името само. Не знае. Това е Измир. И в момента в Измир има евангелска църква. Не знам от вас някой познават ли Персида. Персида беше първата жена на Коста. Помниш ли, нали? Аз повярвах от нея. Ти повярвах от Седнея. Нали? Тя е туркиня. Да. Ние говорихме оне път в събота, нали? Теб те нямаше, но другите бехте там, дойде Дахил, той е турчин. И Бог си има работа с всички хора. Сега турците на мен не ми се доверят, но Дахил му се доверят. Нали? А там в небето ще има турци, китайци. И нейната дъщеря е туроператор, ли се казва, тия дето се занимават с... Ескурзоводка. А? Ескурзоводка. Да. И тя ми се обади по телефона и искаш ли да ви уреда една екскурзия до Измир, да видиме там. Ами викам, трябва да питам хората, не знам, не мога аз да кажа, отиваме до Измир. И тя ми каза, вика, тук има евангелска църква, нали, има християни в Измир, защото информацията при нас е слаба по тия въпроси, не знаеме. И си мислиме там всичко изпепелено, унищожено, турците са помели всичко. Но... Много преди турците са помели. А? Много преди турците са помели. А, преди турците са дошли други. Много преди турците. Е, имало е. Имало е църква там, но всичко това е допуснато. Защото Господ предупреждава. Той е верен до смърт, иначе ще дигна светилникът. И от нас не иска. Той е верен. Той е верен. А ние четвахме тук, че пеяхме, нали, разни песни, че Господ е бръспомощник, че Той ни е приятел, че Той ни избавя. Трудни моменти. Това съм, ето аз седам между вас, колко пъти се опитвали да ме унищожат, да ме съсипат, да ме разорят и нищо не се получава. Защо? Защото Господ ми помага. Аз не съм някакъв специален човек, защото хората, които се опитват да ме съсипат, вика да ме ти имаш човек. Ви имам. Но той сигурно е министър. Сигурно е някой министър. А, вика, по-голем е от министър. По-големия е другара Живков. И от него е по-голем. Нема по-голем. От него има... А, да-да, другара Брежнев е по-голем. Другара Брежнев е по-голем. Немам нищо общо с другара Брежнев. Да не мислите, че ми е приятел другара Брежнев. Но той, който е най-големия, той ми е приятел. И ние пеяхме тая песен. И когато вече каза, сега ще го смачкаме, и хоп, дойде нещо, нещата се променят, те се чудят какво е станало. И си казват, има нещо, има нещо. А пък те се убедиха, моите колеги там, че наистина той им се, така се подреждат нещата. Нали идва един заместник министър, някакво годишно събрание, какво беше, идва при мен заместник министър, пешно здравей. И тия директорите около него. Здрасти,
Викам, ама не ви познавам. А вика, аз се го гледай малко, я ме гледай да не ме познаваш. Как може да ме забравиш, бе? Бехме приятели с теб. Бе, кога сме били приятели, бе? Ама... Се заместник министри. Друга рож. Четвърти клас, къде си учил? Викам в четвърта мъжка гимназия. С кой седеше на, един чин. С едно момченце, малинко, слабичко, викам такова, учеше стенография, ние излизаме вънка да ритаме, да играме, той и учи стенография. Слабичко, маничко. А как се казваш това момченце? Славейко Павлов. Еми аз съм Славейко Павлов. Но как ще седи, бе? Ти си 2 метра орен. Беше маничък. Маничък. Аз съм вика Славейко. Ето ти визитната, да ми дойдеш на гости, директор. Ето го, има връзки, той с министрите. Има. И така. Господ си има грижата за всеки един от нас. Преди да сме се родили, той знае откъде ще минеме, как ще минеме, какво ще ни се случи, къде ще ни се спънеме, къде ще паднеме, за да ни дигне, да ни помогне. Тая нощ сънувах зараз много по-така. Некои се моли за мен, но жена се моли, защото срещу мене е коленичила и се моли. И аз викам, кой е дошъл сега в... Тук в кухня, аз пък кухня, в кухнята и се моли, коя е тази жена и се събуждам. А аз съм срещу стената, така съм застанал срещу стената, така че тя не може да е, не може да е на, там на това, на стената. Но усетих, като се събуждах, голямо помазание и присъствие. Некоя сестра се моли усърдно за мен. Аз? Некоя. Коя е? Ми сестра ми сигурно се моли. Всички, всички ще кажат. Всички. Няма това, става въпрос. Искам, абе, как? Кой е познал тук сега в кухнята, тая жена да се моли тук? И като събудих, лицето ми е до стената, срещу стената. Благодаря на Бога, благодаря на всички, които се молят. Има и такива, които не ги знам, че се молят, не ги знам, не се и познаваме, но някои се обадат от некъде и казват, брат Петре, аз се моля за теб. И така е ни за други да се молим, за да може да оцелеем. Независимо от това, че може да сме сиромаси, както каза, знам твоята скръп и сиромашия. Ето, тук е църквата в Смирна е била сиромашка църква. Обаче ти си богат. С какво си богат? С вяра, с любов. За миналата беше ни казано, остави първата си любов. И хулите на ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Кое е това сатанинско сборище? Усещате ли се кое е сатанинското сборище? Сега да видим дали го има това. Римляните 2.29. Защото не онзи юден, който е такъв по външност, нито онова е образване, що е външно върху плътта, а онзи юден, който вътрешно е такъв и онова е образване, което е в сърцето, по дух, а не по буква, не му похвалата иде не от човеци, а от Бога. Не знам това прехвърляне защо е тук, явно е защо... Истински юдеен иска да каже. Фактически това сатанинско сборище са били ония юдеи, които са преследвали християните и са искали да пазят закона и да образват християните. И затова бил създаден този първи апостолски събор, на който решават апостолите и изпращат апостол Яков, Варнава, обикалят и разнасят това послание. За решихме, нали, събрахме се апостолите, решихме да не се възлагат никакви тегови на езическите християни, но да се пазят от идоложертвено,
от удавено, от кръв, от блудство. И това, ако вършите, и да не правят на другите това, което не искат на тях да им се прави. Нали? А има две такива. Е, в единия стих се казва, нали, в Евангелието, да правим на хората това, което искаме на нас да ни правят, а тук да не правим на хората това, което не искаме на нас да ни се прави. Това е удавено, което е удавено от куче, удавено от животно, от лъв или куче или нещо друго, или удавено в вода. Том Къпов, не знам, помниш ли ти баба Райна отдолу, Кърпело, помниш ли? Баба Райна ми носи една чорбичка някаква от овца някаква. И готвила съм тук овца да ти донеса малко, носи една паница. И към сложа тук на масата и Святия Дух ми казва: не я яш, това е... тая манджа е нечиста. И викам: от какво е това тая овца? А тая овца жива ли беше? Е, как жива? Нали, може ли жива да я сготвим? А Борайно, заклахте ли я? Потече ли кръвчица от нея? Не, вика, тя се удавила, вика, в един гьол, вика, некъде. И ми тя си е здрава, вика. Викам, а цялото овца изяди. А, ние се изядеме, викам. Ама как ще ядете, ме пише, удавено да не се яде, бе. Удавено да не се яде. Стрес. Кръв. И един друг случай имаше, една сестра ми кани на гости на печена кокошка и аз пак Святия Дух ми каза: кръвта е в нея. Викам: сестро, тая кокошка, като я закла, има послали малко кръв. А, мъничко послави. Мъничко посна. Ама викам... Тя е била мъртва преди. Тя е умрала, мъничко е поснал. И аз викам: може ли ти да ми разрешиш нещо? Ами вика: какво искаш да кажа? Да ми дай цялата тенджера с манчата. Вика: дайто ти я взема. И аз като я вземах на болнището и сипах и там, вика: това не го яш. Разбирате ли? Оттам народа ни чува гласове, реве, ръмжи. Нали, казах ми за един младеж там, като пошалих да се моли, той пошал като прасе да ръмжи и да такова. И го питат после пастира: имаш ли нещо общо с прасето, с какво? И той казва: когато бехме деца, когато колат преди на коле на прасето, събират кръвта, вика, в една тенджера и баща ни ни вика, бехме няколко 5-6 деца, всеки трябва да изпие по една чаша кръв. И сега ръмжат като прасета, грухтат като прасета. Сега Бог като го е казал тук, ние трябва да са: а, не, това беше Стария Завет, Новия Завет няма нищо нечисто. Има, не, има много нечисти работи, има много нечисти неща. И за това да се пазиме, и за това ни казва, че тия, които проповядват тия учения, са сатанинско сборище. Сатанинско сборище. И затова внимавайте какво ядете и какво пиете. Е, там е забранено в Стария Завет да се яде твинско, нали? Но аз съм ви казал, че по едно време да тластях такъв и почат много да ме боли лявата ръка. Е, тук ме боли, ама цялата ръка ме боли. И казвам: Господи, сега защо ме боли ръката? Какво съм направил? Нещо изкърча, какво си е направил? И сънувам сън, гледам си ръката, едно кебабче, една пържола, едно кюфте, кебабче, пържола, кюфте, и за това си е болна ръката. За това. Нали? А те от какво са? Пържолото от кое? Е, всичко е свинско, да. Сега Господ като го е казал, това е свинско, нали, аз си хапам свинско, нали, но не трябва да прекалявам. Нали, всичко се освещава чрез
Молитвата. Като се помолиме, то се освещава. Ама не трябва да прекаляваме нито с пържолите, нито с кебапчетата. Ако искаме да сме здрави. Ако искаме да сме здрави. Не бой се от това, което има да претегнеш. Ще го претегнеш. Бог казва, че смирно ще претегне. Иска, не иска, ще мине през изпитане. Искам, не искам и аз минавам през изпитане. И вие ще минете през изпитане. Искате или не искате, Исус казва, не може да не дойдат съблазни. Не може, ще дойдат съблазни. Защото всеки човек ще трябва да бъде изпитан. Изпитан. И сега някои хора, сега онзи ден говорихме там, една сестра казва, забелязали са психиатрите, нали, че хората, които имат психичен проблем, намразват баща си и майка. Така ли е? Аз не знам, не съм доктор, Панчо е доктор. Хората, които имат психични проблеми, обикновено се скарват и мразат баща си и майка. Аз си мисля, че понеже те постоянно общуват с тях, ако общуват с друг човек, другия ще го намрази. Обаче какво пише в Библията? Какво казва Исус? Не дойдох да донеса мир, а меч. Защото от сега дъщеря ще се настрои срещу майка си. И баща срещу сина си. И врагове на човека ще бъдат домашните му. Чувате ли? А психиатрите казваме, те не са добре. Не е верно. Не е верно. Ония християни, които здраво стоят за вярата, Господ ще използва техните близки, роднините. Защото те са най-близко до този човек. И чрез тях ще се опитва да ги събори, да ги върне назад. Къде си тръгнал да вярваш, бе? Вярвай си, ама къде ще ходиш толкова на църквата? И знаеш, че и християните ги гонат, знаеш, че ги преследват. И така Господ каза, че това е законно положение. Не е защото не са добре с психиката, а защото са истински християни. И за баща му и майка му му казва, абе, айде не дай да ходиш толкова на църква, глези го, гали го и после почва да бере плодовете. А оня баща и оная майка, която знаят какво трябва да се прави, още от 2 годишен го кара да чете Библията. Нали, знаете, Димитър Куличев е казал често, че неговата дъщеря на 2-годишна възраст е знаела на Исус първи псалом. На 2 години. И като го захвасиш с словото още от мъничко, то му е интересно, то му се чете. Вместо разни такива разбойници, такива серийни убийци, не знам какви книги, да почне да чете Библията. Но от опит ми казвам, че ако детето не е кръстено, не му се чете. Не му се чете. И брат Иво ми е казвал, че когато е кръстил неговата дъщеря, мисля, че на 9 години, вика, за един месец прочете половината Библия. Като се започна да чете, а по-рано вика, не, караме да чете, не се интересува. Като я кръстихме, нещата се промениха. Има неща, които ние не ги знаем. Като тия неща, които тая нощ аз не знаех, че некоя сестра се моли за мен. През нощта. В 3 часа си събуждам и виждам една жена се моли за мен. Предполагам, че е сестра ми, но дето вика Димитър, не е само сестра, те ми всички се молим за тебе. И като се молим едни за други, Господ ще ни опази, независимо от това, което има да мине през живота ни. Ама
Какво означава? Не бой се от това, което има да претегнеш. Значи има да тегнем. Има да претегнем. Ама защо са тия коронавируси? Ама защо сега тия тако? Ама има да минеме от тук, бе, хора. Трябва да минеме. Трябва да минеме от тук и да минеме. Държиме ли на Господ да ни пази? Или викаме ние сега ще направим това, ще ядем онова и това ще ни опази, онова ще ни опази. И трябва да ядем всеки ден по една глава. Чесън, помислам какво да ядем и вие се отровим. И пет гори да изведеш, пък може да бъдеш. Тия неща си има значение, нали? Пазенето, маските и така нататък. Но трябва преди всичко да се надяваме на това, че Бог ще ни опази. Защото дяволът е той, който някой от вас ще хвърли в тъмница, за да ви изкуси. И ще имате скръп десетина дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Ние обаче не разбираме, че дявола ни изкушава, че дявола ни изпитва, че дявола стои зад, а викаме, тия са виновни, оня полицай е виновен, милиционера е виновен, милиционера е виновен. Малко ще отстъпа тук, аз знам, че ще ми се разсърдат роднините на Христо Куличев, но трябва да говорим и е истина. И бех на една господна трапеза в Конгрешанската църква и говореше Христо Куличев. Аз не знам дали съм ви го разказвал. И до мен седеше Тинка Галча. И Христо казва: аз съм изследвал писанието. Исус и апостолите са яли кваца и хляб на тайната вечера. И тогава Тинка Галчева до лявата ми страна седи и казва: брат Петър, в момента чувам. За тая дума класен го свалям от амвона. Викам, иди му кажи след службата. Страх ме е. Абе, нема да те убие, бе. Той, нали знаеш кой е Христо Куличев? Иди му кажи. Иди му кажи ти. И аз отидах и му казах така и така, Тинка Галчева, когато говореше, че апостолите са яли класен хляб, ти си изследвал писанието. Е чула, за тая дума класен го свалям от амвона. Аз не вярвам на нейните казваници. Другата неделя, той е на амвона, идват две джипки, едната джипка са униформени и едната цивилни полицаи. Милиционери, не по това време. И го свалиха от амвона. Цел свят знае, че Христо Куличев е претеглил и затова е виновен. Кой? Е виновен? Вярата. Комунистическата партия и Държавна сигурност. Има предавания по телевизията. Той разказваше, Горан Благоев го викаше там, как са го арестували, кой е станал, кой е било и така нататък. Когато беше делото на Христо Куличев, аз бех там и първо ни излъгаха, че делото ще бъде при открити врати, но като ни натъпкаха там в районния съд в една малка стайчка, като сардели и хората отвънка, и прокурора предложи да се гледа при закрити врати, а вечерта, предната вечер, като отивахме и казаха хората, са слушали там Свободна Европа, Deutsche Welle, и са казали, делото се гледа при закрити врати. Те знаят. Те знаят. А не, че прокурора е предложил. Ама Deutsche Welle знае, Свободна Европа знае, нали? За това дело всички знаят, но едно нещо не знаят, че Бог сваля тоя човек от амвона. Това никой не го зна. И седнахме вънка, изгониха ни, нали, гласуваха и двама яки такива милиционери. Айде, излизай, махайте се, марш от тук. Седнахме на пеките и до мене седна
началника на комитета по вероисповедание. И него ли изгони? А? И него ли изгони? И него, и той излезе. Всички вънки. И аз го питам. Другаро Цветков, защо свалихте Христо Количев от Амола? Защо той е инатен? Той и брат му се заинатиха, само двамата не искаха да подпишат, бе. Абе, не искат да подпишат. Значи от тука па научих, че абсолютно всички пастъри са подписали. Само тези двама инати македонци вика, не искат да подпишат. Ма какви македонци? Аз не мисля, че не са македонци. Те са некъде от Пещера или са откъде ме. Не искат да подпишат. Това е причината. Но и аз се увлекох, и аз забравих, и аз не знаех. И когато съдийката прочете присъдата в голем салон вече, пълен салон, че Христо е намерен за виновен и се осъжда на 8 месеца затвор, и аз се обадих отзад и казах, да ме чуе и тя, вика ми, тая е дъщеря на Пилат. И след това тя ме виде при... Аз излизам от Света София, тя се качва да влезе в Света и като ме виде, стресна се и дръсна и побегна. Не знам, що ги е страх, що бегат от мен тия хора. Но и аз казах, че тя е дъщеря на Пилат, ама и тя, я е страх, че го осъдали и отива да се моли за тази София Бог да ѝ прости греха. А никой не знае, че това е Божията воля. Че Бог го е допуснал това. И че и Бог е казал, за тая дума го свалям от Амо. За тая дума квасен. Затова напъват хората да стават учители. Напъват жени да стават учители. Без да си дава сметка за една дума, Господ може да сваля от дома. И сега, всички пастири проповядват и цитират пророк Даниил. Бог поставя царе и Бог сваля царе. Обаче, не съм чул никой да каже, Бог поставя пастири и Бог сваля пастири. Никой не съм го чул да каже, че Бог ги качва на Амона и Бог ги сваля. Защото не е така. А? Защото не е така. Защото не е така. Други механизми. Защо? Некои други качват. Да. Други качват. Но мисълта ми беше, че всичко това Бог го е допуснал. Но слугите на Антихриста веднага реагират. Щом ние допуснеме грешка и дявола вика, дай ми готова сега. Дай ми го това тук, ето това е в нарушение. Това е в нарушение и затова първо трябва да си търсим греховете в нас, причината в нас. Дявола ви изисква, за да ви изпита. И всеки един от нас дявола го изисква. Я това много говоря, я го дай тук да го изпитам. Дай ми го това, я тая много приказва, я дай да я изпитам. Да видим каква е. Знаете за Йов, нали? Знаете Йов. Знаеш ли Йов, че дявола го унищожава? Той мислише, че Бог го наказва. Бог му взема синовете, Бог му взема камините, Бог му взема овците. А то кой? Врага. И затова тия деца, ето дявола, сега, нали, и казах там някакъв, за Светло някакъв роднина, в една кутийка имал убита една въшка и казва, дяволи, ти си въшка, ти си като тая въшка. Това, този човек ме е страх за него, че ще пострада, защото ние си нямаме представа. Архангел Михаил, началник на небесното войство, не посмя да изговори хулна дума против дявол. Не посмя, така пише в посланието на апостол Юда. Знаете ли защо? Защото Архангел Михаил знае кой е Сатана. Той знае, че Сатана е бил първият след Бога.
Първият след Бога бил Сатана, макар че го е съборил. Макар и затова, внимавайте с тия модерни, между другото сега се сещам, че нали, има автоматично писане, има автоматично рисуване. Но Господ ми показа един младеж, който пише върху една тетрадка с петолиния и пише, сложи си ръката и ръката му пише така, пише нота. Има автоматично нотиране. Така че тия рок музики и така нататък, те са автоматично, дявола му им дава, защото той е бил ръководител на хвалението. Не знам дали знаете, в небето той е бил ръководител на хвалението. И това Тончо да внимава с хвалението, да не вземе да си сложи ръката, да почне да му пише, да нотира някои песни и после да се чуди откъде му идват проблемите. Но трябва да знаем, че Господ ни изисква, Господ допуска, не, Господ допуска да бъдем изпитани. Кога? Когато се надигнем, когато се възгордеем. Ако се смиряваме, няма да имаме проблеми. Когато се смиряваме, няма да имаме проблеми. Но от друга страна, трябва да бъдем верни до смърт. Трябва да бъдем верни. Защо? Какво казва Господ? Не бойте се от оне, който убива тяло. Но на душата нищо не може да спи. Но на душата нищо не може да направи. Но бойте се от оне, който след като убие тялото, има власт да хвърли душата в огнения, гената огън. Кой е той? Той, който има тая власт. Съдията. Който има тая власт. Ами и сънувах сън, казвам ви, че ще има гонение нещо, дори ми се каза, че 6 души християни тайно са ликвидирани в България. И България ще бъде наказана за кръвта на тия 6 души. Те са от градове на запад от София. Перник, Брезник, Трън. Видин. Да, оттам некъде. Или, кой беше то тук град до границата? Сливница. Да? Драгоман. Не, Драгоман. Сливница, Драгоман, ама преди това е беше. Но сеска ми сега, 6 души християни са ликвидирани тайно. Кръвта им вика за отмъщение. Не знам какво ще се случи. Ще се случи нещо. И тия, които са направили тая работа, горко им. Защото кръвта на тия хора вика за отмъщение. Това са християни, които са си отишли по една или друга начин, както и Димитър Куличев си са побързали да му помогнат. Горко им и на тия, които са му побързали. Съставя, каква беше? Система. Нали служили са му система и той се заминал. Горко им, защото кръвта им вика за отмъщение. А какво каза Цецка не беше сънула за този сън с корените? Да. Може би това са души, които ще дойдат при нас, трябва да внимаваме, защото корените им са ранени. Корените им са ранени. Нямат корени, не са както трябва. Трябва да внимаваме, нали, как са повярвали, откъде са повярвали. И това трябва да ги питаме, като дойдат. Ето светла идва между нас. Ние не я питаме откъде идва, каква е, що е тая светла. Няма я, тук я няма сега, нали? Няма. Сега той брат иска, ако има възможност, може една стая да издаде там, но трябва да знаем, ние не можем да рискуваме така. Нали, за Стилиан мога да ви кажа, нали, след, преди това е краднал, сега имах един приятел в полицията, но той вика, не мога, може ще ти дам
сведения, че ми подговори. Като го попитам за някой човек и той ми казва, преди беше крадец, сега проси. Сега проси, но преди беше крадец, сега не краде, не краде. Обаче обикаля по църквите и проси. Ма да се пане да работи. Здрав, прав, да работи. Не знам какво означава този сън, но ще ска развалих някакъв ключ. Разсъждавайте, може да ви се да е откровени. Трябва да отворя някаква църква, ама тя голяма църква и е така на стената има ключ. И аз върта трябва два пъти да отворя. Един път, два пъти и аз отворих. Един път, два пъти. Но след това завъртех пак ключа два пъти напред и вече не мога да отворя. Само един път отваря. Един път отваря и дойде някакъв пастир, ли беше главен пастир. Вика, какво става тук с вратата? Викам, запъна, ключа и не става. И той вика, дай на мене. Той взема и чупи ключ. И не може да се отвори. И дойде някакъв специалист. Така в съна ми се дава, че идва специалист да оправи бралата. И казва, но много интересно, че тая брала беше като че ли златна. Златна, такава жълта, блести. И специалиста казва, 600 лева трябва да ми дадете да ви оправят бралата. Касов ключ. Страхувам се, че може да стане така, че да ни затворят. Не знам да кажат, няма да идвате вече на болена ливада. Тук не знам. Ако кажат, ако кажат. Трябва да се молиме, за да не ни се затвори, да не ни се чупи бравата и да не ни се затворят вратите, да се събираме. Защото и това може да бъде, дявола ни изиска, за да ни изпита, дали ще роптаем. Дали ще роптаем, дали ще негодуваме, какво ще става. А може и да е по друга причина. Да почва гонение. Ето сега ти казвам и сега аз го казвам на всеослушане. 6 души християни са избити в България. Кръвта им вика за отмъщение. Кръвта им вика за отмъщение. И утре ако стане некъде в тук в Брезник или натам някое земетресение, ще кажат защо? Ами защото кръвта на този човек вика за отмъщение. Затова внимавайте, антихристи, не посягайте на християните, защото кръвта им ще се върне на главите ви и на главите на потомството. Това е истина. Но тук казва, бъди верен до смърт. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. И този живот ще го преминем. Той е толкова кратък, че аз като се замисли и си каза, кога бях дете, кога тичах там по реката Делова Рива, кога пораснах, кога станах войник, кога отидах да работя, кога работих 35 години, кога минаха тия години и кога остарах. Кога? Не се усещаш кога. Отидах при баба ми, сънувах сън, иди при баба ти вземи свещените книги, щоб ще ги откраднат. Бабо, имаш ли свещени книги? Да. Мамичката вика, няма да пропадне словото му. Библията и житията на светиите. Обаче Вуйчо ми каза, това е семейна реликва, не мога да ти ги дам. И после, след 10 години, Вуйчо, къде е Библията и житията? Абе, няма ги, изчезнаха. Аз ти казах, ще ги откранат, а ти викаш, ние ще ги пазим. Опазихте ги. И я питам, бабо, какво е това живота? Ти как гледаш на живота? Живота, вика, е толкова къс, вика. Тя беше на 92 години тогава. Като седна и се замисля, тя е родила 7 деца. 2 от тях са починали. А дедо ми Балканската война са го убили. Останала е вдовица. След това почива Леля ми, после майка ми, после и тя остава
тя остава, нали, нейните деца тя ги изпраща и остана само сина й. Какво е това живота? Живота вика като една клечка, хибрид. Запали се, гори, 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 оп, угасва. Това е живота. Ама ти си на 92 години. Ами 92, ама те са като един миг. А после, има едно после. А това после е, така да живееме през това време, докато гориме, че да наследим венеца на живота. Какъв е това венец на живота? Ами вечният живот. Вечният живот. И кога ще наследим този венец на живота? Когато побеждаваме. Господ иска да побеждава. Да бъдем победители. Не да се паникьосваме, не да се предаваме, а да побеждаваме. Който побеждава, не да се укаване, а да побеждаваме. Това е до Смирненската църква. Ако решите, може да организираме една екскурзия. Зимата е топло. До Измир, да видим Смирненската църква, къде се е намирала. И не само Смирненската, но и всичките тия църкви в Близкия изток, в тая област, наречена Асия. Асия, не Азия. И Кападокия е близо. То има екскурзия до 7-те църкви в Турция. Мисля, че има такава екскурзия. Църквите на Откровението. Сега, тук адвентистите и Уилям Бранхам е съгласен с тях, че всяка църква съответства на определен период от живота на християнството и че по времето на Смирненската, това е периода на Смирненската църква, е имало гонения, преследвания, но тя е съсипана, и Ефеската църква е съсипана, и тази, и всичките, които ние четеме, че ако ли не, ще дойде, ще дръгна, ще взема светилника ти. И така, стойте верни до смърт. Това иска Господ от нас тая вечер. Да бъдем верни. Не само тая вечер. А? Не само тая вечер. А, не само тая вечер да сме верни. Винаги иска ние да му бъдем верни. А той знае как да ни избави и как да ни спаси. Това мога да ви кажа, че поне 20 пъти има случай, когато хората са мислили, его сега това ще падне и не падна. Защото пише, нечестивите казват, ето сега ще падне, а той не пада. А защо не пада? Ами пише там, защото Господ го държи. Амин. И когато Бог държи некой, той не пада. Амин. Каквото и да прави, къде и да се държи, не пада. Нали? Казах ви за тия опита да ме съборят от столбата, 4-5 души са пострадали от този опит да ме съборят от столбата. Един с двата крака чупени, другия с един чупен тазобедърна кост, другия си изкочи крака, след това се парализира и умря, четвъртия го удари тръбата по главата, та лежа там в Враца и така. И некои ме избави. Кой ме избави? Избавителя. Избавителя. Това дето пеяхме тая песен. Той ще ни избави. Уповавайте на него. Не бойте се. Ама и аз съм същия. Като почна да кашлям и веднага. Я един бронхо да си направя, да си пи бронхо. Така ли трябва да правя? Веднага, Господи, моля ти се, изцери ме, настинал съм, изцери ме. И после прави и чай от бронко. Е, имам си такъв, да е бронко от време на време. Не е лошо.
Така. Питайте, за това искам да стане нашето събрание като беседа. Да може да беседваме, да питаме. Не, и изпея си песента пастира и нали, изпеме си песните, той си прочете па, словото, край си прода, айде чао. И това е така да се разговаряме, да питаме. Има въпроси, които не знам дали си спомняте, но Дейвид Улкерсън, Бог му е казал, слизай от амон. Слизай от амон! Слизай и почвай да говориш с хората. Това, което ги вълнува. Ти им говориш за неща, които тех не ги вълнува. Тех не ги вълнува ти. Ето тя иска да пита нещо. Аз дайте да видим. Да, кажи. Аз ме заинтригува тази сестра Персида, която аз я познам вече да. Дали, преди 50 години повярвах от нея. Тя имаше дъщеричка 4-5-6 години. Най-много да е била. Да. Тази същата ли е? Същата е. Същата е. Те идваха у нас в понеделник. И аз имах един котарак. И те... дай ми това, който е подарени го, черно-бело беше, и те му отрезали ногтите на котарака, за да не ги дръжте, и ми го върнаха. Нали? Тя си играла известно време, тя беше дете. Да. И тя сега е тур-оператор в Айнсбър. Същото, дъщеря е, да. Как само, че се видяхте, запознахте, защото за мен това е много интересно, защото аз нищо не знам за нея, тя вече си е прибокана за дъщерята, нищо не знае. Тя е в те заминаха за Турция, тя се оженила тази малинката. Вече да. Има семейство, има фирма и тази фирма може да ни уреди, нали, да отидеме на екскурзия в Турция. Но... А тя християнка ли е? Тази... Християнка, и Персида е християнка, дъщеря е християнка. И казва, че в Измир има евангелска църква. Е, не е, вика, като Бачо Кирово, ама там, вика, е, все пак е евангелска църква. Ами Измир е 8 милиона души. А? 8 милиона души Измир. Да. И сега, като чуят другарите от държавност, о, Пешо е турски шпионин, той има връзки в Турция, ето, на Персида дъщеря и... Само да търсят поводи. Добре, имате ли въпроси към това да бъдем верни до смърт? Какво иска Господ? Никакво отклонение от Евангелието. Ни наляво, ни надясно. Ни наляво, ни надясно. Може ли да свидетелствам нещо? Има въпрос. Да. Да бъдем верни до смърт, не само като вяра, нали? Свързано е и с начина на живот, с дела. Да, разбира се, разбира се. Не само да бъдем, когато ни вържат и ние няма да се откажем от Исус, а после, а живота ни да бъде пълно противоречие на Божието Слово. Как да живеем според вярата? Как да живеем така, както иска Господ? Да. Да се смиряваме, да благодариме на всичко, на малкото, да му имаме доверие, да му се доверяваме, че той ще разреши проблемите, които стоят пред нас, каквито и да са. И че той е до нас. И е с нас. И е в нас. В него дишаме, живеем и съществуваме. Къде си, Господи? Къде си? Тук съм. Нали ми казвах, една сутрин си събуждам. Господи! И чувам, тук съм. Тук съм. Какво може да стори човек, ако Бог е до тебе? Какво ще стори? Нищо. Нищо! Нищо! И сега дявола отива при Бога и вика, я ми го даде това Петър да го изпитам. Да го прата аз един бандит там, някакъв или някоя красавица да го съблазни.
Нали, надявам се, че няма да ми съблазни, но ако човек е по-млад, може да го съблазни, защото това са това оръжията на дяло. Некой бандит убит или некоя развратница, или некой да му предложи да влезе в мафията при кой беше то Карамански, Бог да го прости. И той казва си, човека си каза по телевизията, много лесно се влиза в мафията, заповядайте, вземате проблеми, бе, влизайте, бе. Влизате, и станете богати. Само че вика има едно нещо. От мафията се излиза с краката напред. Никакъв друг начин. И наскоро след тия негови декларации, хоп! Излезе с краката. Излезе от мафията. С краката. И казаха, нали, съобщиха вестници, там това телевизията, неговия ковчег е струвал 450 долара, бил от не знам какво дърво, с стъкло отгоре, нали? Ама... Може би е бил 450 хиляди. Абе, хиляди да не е било, не знам. А, не, не, хиляди. Може да е било 1400, защото аз го прочетах там на Булина Ливана. И Куличев каза, няма да го ползва. Да. Куличев каза, няма да го ползва. И от маха голову дървода и от прошта и дай, няма да го ползва. Това е положение. И така, бягайте от мафията. Каквато и мафия да е, какъвто и начин да е, внимавайте. Една сестра ми се обади и каза за двама братя, че искат някакъв огромен рейс автобус, който имал и има такива, аз видях по тия панерите, има такива автобуси, които стават на ресторанти. Дига се едната стена на автобуса е с хидравлични цилиндри. Оп, и се изправя стената и става ресторант. И тия братя са решили да такъв автобус да го подкрепат, ама той е полетел да пада, те пак отива да го подкрепат. И ми пита какво може да означава. Може да означава... А това го сънуват? Сънуват го това? Тя го сънуват. Тя ми пита какво може да означава. Тия брата искат да подкрепат нещо. Какво нещо? Неква разправия, некви големи гаранти, неква политическа партия, да я подкрепат така, нали, да се... Според мен изборите са вече решени. Или пък не взимайте участие сега с тия пандемии. Постоянно ме питат да се вакцинирам ли, да не се ли вакцинирам. Това е, вие решавате. Вие решавате, аз ви казвам. За мен това е демон. И това демон поразява хората, които вършат грех. Пазете се от греха, няма да имате проблем. Извършите ли някакъв смъртен грех, ще дойде коронавирус. Коронавирусът пристига веднага. Защото Бог ми допуснал. Не знам, така някой пророк ми се не мога да ми се върти, точно да го цитирам, казва, започва пресяването. Започва наказанието. Божия гняв се разпалва. Започва наказание, защото потъпкаха закона ми. Некои от пророците го пише. А аз сънувах съм подобни думи, когато почина Людмила Живкова. Сънувах, че пред
операта по Раковска върви някакво шествие и се пее тая песен Родино мила, защото е за Левски беше тази, защото е жално, тъй мило плачеш и така нататък. И сутринта казаха, че тя е починала. Ма то шествието мина точно по Раковски. Пожебалната катафалка мина точно по край методистката църква, отгоре, от към Света София. Мина, аз бях там, на шпалира. И я видях. И отзад имаше военни... Аз съм останал преди да мине. Военни камиони с автоматчети. Не, тя е убита. Тя е починала, ама имам някаква информация, че това е... Той е камион, дето идва от летището, не е случайен, дето е ударил. През цялото гробище е било заградено с войници автоматчети. Автоматчети. Имаше камиони с войници за... Какво ще стане един умрял човек? Катафалката. Какво ще стане? Никой не открадне. Еми, това беше... Но тогава... Тогава чух глас. Видах една трибуна, там стои един мъж и казва: Божия гняв се разпалва. Иде, иде видов ден. Кой ще спре Божия гняв? Кой ще го спре? Айде да го спрем. Брат Христо вика, некой трябва да стане в пролома. Вика, айде брат Христо, застави пролома. Е, ама аз не мога. Кой ще го спре? Божия гняв. Кой? Некой трябва да го спре. Народа, като се покае, какво направиха евреите, като се върнаха там в Неемия? Четвърт ден четеха Божието Слово. Четвърт ден се изповядаха греховете. И четвърт ден се молеха. И се молеха. Това ще спре тая напаст върху България и целия свят, ако излезне патриарха или излезне некой и започне да ни предложи. Народ е български, дайте да се покаяме, дайте да изпадаме греховете си. Божия гняв се разпалва. А сега какво сънувам аз тая нощ? Божия гняв се разпалва за тия шест убити християни. Шест души християни са убити по коварен начин. Кръвта им вика за отмъщение. Кръвта им вика. Хората си мисля, това е нищо. И той, Бог казва, кръвта на един християнин е по-ценна, отколкото на хиляди нечестивци. Но те това не могат да го разберат. Не могат да го разберат и правят. Съобщават... Кажи си... Това, Панчо, извинявай, че те прекъснах и искаш някакво свидетел. Да, искам да кажа нещо, днеска ми се случи нещо интересно. В нашата поместна църква на площад Ручи, Свето Успение Богородично, в църковния магазин работи една жена, която обаче е страстна пушачка. И аз я видях и дадах мирния договор. Тя вика: о, моля ти се, това ми е най-голямото удоволствие. Не ме лишавай от това удоволствие. Викам, това не е никакво удоволствие. Това е демон, викам, и този демон ще те довърши и ще те доведе до смърт. Ти си е предъзвал. Вземи, вземи това мирен договор и го прочети и ще разбереш кой е къде смисъл. А тя на всичкото отгоре стои пред църквата, а пред църквата има кошче и пуши пред църквата и си хвърля цигари. И днеска пак, обаче аз точно в този момент спирам и Господ ми насочва погледа към нея и ми казва: иди и кажи. И аз отивам и казвам: може ли да ти кажа нещо? Тя обаче си влезе навътре, обаче после се върне и викам: страшно нещо е да попаднеш в ръцете на живия Бог. Ако извършваш грях, набиваш по един гвозде в тялото на Исус Христос. И то. Достатъчно. И то. Какво е станало? Еми, дано да и хване това.
Казах, защото евреите пише. Прекалено така застрашително. Еми, застрашително, защото тя за нея това е удоволствие и тя не усеща нищо от този порок. За нея това и е всичко. А пуши пред църквата, а работи в магазина в църквата. Тия свещеници не знаят ли, че пушат. Абе, брате, свещеници пушат, ако трябва да сме точно. Свещениците си пушат, бе. Ама те са вързани, трябва Господ да им помогне. Ние, мисля, че не знам, Димчо, да ви ги снима. В Черепиш, Черепишкия манастир, нали, знаете, там беше семинарията. Черепишката семинария. Един период от време беше там. Да, там беше семинария. Като беше дворец на пионерите тук. А преди това дворец на... Това, не, тук, не, беше. Тука, тук беше двореца на пионерите, да, те беха там. А там беше. Аз съм ходил там. При тия. Но има си по време на обед, нали, извинявам се, че се отклонявам, нали, има си столова и там има такива монаси, които са дежурни и се разхождат. И те като минат, той като тръгне там и тия учениците почват да се бият със сляп. Удрат се и то върви натам, а не вижда нищо. И аз седа там и ги гледам, а не, мълча си. И бехме там с един ясновидец, някакъв Овчаров, ясновидец Овчаров. И казва, искаш ли да ти кажа нещо, какво Господ мисли за тебе, викам, казвай. Абе, вика, ти много често сънуваш умрелите. Викам, не е вярно, сънувам само живи. Сънувам Господ, викам, а той не е умрел. И там този свещеник, не знам, беше преподавател Николай. Тези Николай вика, какво ще кажеш за ясновидеца? Не, аз го питам. Какво ще кажеш за ясновидеца? Световен човек, не ли казва, светски. Светски. Той е светски човек ми е, никакъв ясновидец не е това. Ама що сте го поставили тук да лъжа ви към студентите, учените? Що сте го поставили вие? Той е някакъв окултист. Ти вика, всяка нощ говори с умрели. Е нещо друго да ми кажеш, Господ нещо говори ли ми за... Еми и това казва, че много често сънуваш умрели. Да. Мисълта ми беше друга. Като излизаме с Димчо от Черепишкия манастир, на вратата на Черепишкия манастир има с такива букви написано отгоре. В района на манастира не се пуши, а на вратата стояха двама свещеници и двамата веха цигари. И какво направили? Понеже каза брат Тодор, не само сега да бъдем, верни, да, а да му бъдем верни и вънка, навсякъде. Но не, не е моя работа да ги съда. Нека си пуснат хората. Ама много е, некак си отгоре пише Еврагона, не се пушат и запали цигара. И може би пък те си излезнали от района на манастира да пушат вънка. Точно на вратата. На вратата, да. Да пушат и да им кажат, тето тук мога да пушат, а вътре не може. Но не е наша работа. Господ ще съди и свещеници, и пастири, всякакви не е наша работа да ги съди. Добре, други въпроси. Имаше един друг случай, при който пак така един пушеше пред църквата и аз директно тогава се ядосах, не му казах. Не така е. А, Панчо, не се е... Не е редно да се пуши пред църквата. И толкова. Ами... Има един друг случай, веднъж имаше един свещеник в Александър Невски. Много, много ми беше приятел този човек, духовен, ревностен, но пушеше. Той почина, мисля, че почина, а млад почина. И един ден той излиза от Александър Невски, застава там на стълбите, вали си цигарите, спали си цигарите.
И един дядо го пита, извинявайте, вие свещеник ли сте? И той вика, да, аз съм православен свещеник. И дядото му вика, а така ли светите на българския народ с цигарата в устата? И той изгаси цигарата. Така ли светите ли? Ама не може да ги съдим, защото аз съм пушил. Ето аз съм тук като тая по-молошка, ли вика. А пушили ли сте? Викам да. Колко години? 10 години. Не, не, ти ли че вика на белия дроб, там ми гледаме на рейнджер, ми гледаме. Ама то, викам, беше преди 50 години или преди 60 години. И аз съм пошил, Панчо. Казват, не е лесно, ама не е лесно да се откаже. Ти понеже не си пошил, а няма да пошиш. То не става. Не, не, искам друго да кажа. Ако си пушил 10 години и си ги хвърлил, белия дроб се възстановява. Така казват докторите. Да, докторите. Е, тя не знам дали е разбрала тая рентгенолошката, дали съм пошил, ма ме пита. Пошил ли си някога? Викам, пошил съм. Пошил съм и как се отказах от цигари. Отидах на Бачо Кирова църква и проповядва доктор на пастир Манолов. И казва, дойдоха едни младежи при мен. Този дето ти беше на гости ли? А? Този дето ти дето беше на гости. Дето е ходил на нея ми на гости. Същия, да, пастир Манолов. Да, да, да. На леля ми Ана на камарци, на гото. И дето, като релчунците там и се опушил. Идват викани младежи, викат. Пише ли в Библията да не се пуши? И той казал, ами по въпроса пушенето нищо не пише. А, добре. А да се играят карти, ами вика и за играта на карти нищо не пише. И те вика си тръгнаха, и аз вика, момчета, може да ви попитам нещо? Да. А вие християни ли сте? А, разбира се, че сме християни, ние сме християни. А вие виждали сте картината на Леонардо да Винчи Тайната вечера? Ами да. А вие бихте ли си представили Леонардо да Винчи да нарисува тая картина? Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карти на Тайната вечера. И те, не, не става. Е, щом не става, сещайте се какво трябва да правите. Това ми беше последната цигара. Е, това ми беше последната цигара. Викам, о, аз към кристианица. И пърлих цигарата и дойде там един от директорите и ме кани, той знаеше, че аз пуша, кани ме на запала. Викам, шефе, край, готвица. Ама не бе, запали ме. А в Кайро на една изложба един търговец искаше да купува някакви стругове там и ми дава да запала цигара и аз викам no smoking. И той, моя, нашия търговец, бе запали бе, този човек ще купи струга бе, запали една цигара. Бе, аз се махайте с тези цигари бе. А то може би, това ми даваше нещо друго, кашиш или нещо в търговец. Значи, за да бъдеш добър търговец, он е който купува, какво ти каже, абе дай тук да се напиеш, да ти купа струга. Дай ми да пушиш да ти купа струга. Може. Носеше се една история за един германец, как българите го напили и му откраднали рецептата на лепилото прома и почнали да го произвеждат. Ама дали е верно, не знам. Не знам, но аз съм видял това нещо. В Лайпциг нашия търговец беше се напил и моят директор викам, Глеко, викам, как се проведе това пияница с друговете, това и електрокар, това е пиян. Вика така бе, той ги води търговците в ресторанта и ги напой, вика, там и продава, вика. И продава електрокарите. Напой ги, вика, и ги продава. Напил се там, псуваше, викам, гледа. Има само една мелешка,
от Димитър Ярче, възстановяването на задължителното вероучение в училищата и изцеление на кръвното ми. И изцеление на моето кръво. Благодаря на Бога. Много е по-добре. Много добре на време, така леко. Тръгна нагоре, после се върне много надолу. И благодаря на Бога. Добре съм сега с кръвното. Не е така 220. Но това, което брат Димитър се притеснява, аз при мен е нормално. 140-150 си е нормално за мен. Нали? Това си е нормално кръвно за мен. Това, което искат лекарите, 120 на 80, за 90 годишни и за 80 годишни, не е реално. Не е реално. Това умишлено при 120 на 80, аз почвам да се заварям. А за мен е ниско кръв. Ниско кръв. 118, 115 вече за мен е ниско. При 140 се чувствам най-добре. 140 на 80, на 85. Така че на брат Димитър се иска 120 на 80. Нали така? Да. Нормално. Да. Добре. Брат Петър, мога ли да кажа? Да. Да се молим за този измисления празник Хелоуин, който наближава. Да, да се молим за този нечистив празник. Вчера... Той не е нечистив, той да се изсвети, ама да се изопачи. Да. Вчера попаднах в интернет на едно клипче на една бивша вещица или била каква е на английски и тя обясняваше, че сега дали е така, не знам, но вярвам, че е така. Една седмица преди то празник за тях, за нас не е. Да. Правят разни ритуали там, кълнат, струват и казват, най се радахме, когато някой християнин нещо си закичи и той така се присъедини към този празник, беше, което съвпада, да бъдем верни до смърт, не участваме в този празник. И имам болки в тук, жлъчка ли, когато препитах молитва си. Да, много ме боли, 10 дена някаква криза. Добре, брат Иван, за изцарение. Повод за молитва. За Бойчето. Айде, Бой, казвай. Ама аз не чувам. Всеки Боримири са със висок кръв. Време на време казва, че дигат кръв в Зенка и Боримира. Добре. Дига ли кръвно от време на време? Да. Ценка и Боремира. А, да, да. Аз го знам това. Ти го предложи да се моля вече. За това не идват, защото вдигат кръвно. Да, пак я чух днес и пак не така. Ами, вися, аз на Боремира и казах, намали малко храната и кръвната се нормализира. Да. Аз като бех с 220 кръвно в окръжна болница, ме закараха в спешно отделение и дойде там един лекар. Ама аз бех така, бех тогава 95 кг. И той му удари тук по корема и е, това трябва да го махнеш, ако искаш кръвното да се нормализира. Удари ме тук по корема и така. И наистина свали доста килограми. Стигнах до от 95 на 78. Е, чудесно. Обаче, сега пак почнах да ги качвам. Наближава зимата, почнах да ги качвам и сега съм към 83-4. Така, весела. И... Предстоят и разследвания и има разсейки. Има разсейки. Става въпрос за друга весела, не за тая. Нали? И тя се казва весела. Весела Михайлова. Предстоят и изследвания, милост Господи. И да се молим за всички, които Господ ги, вярвам, че ги цари, но и някои казах, че
се обадила Олена, да ли оказа лъч, че също има проблеми, така ходи да се лекува в беше добре, оти да се лекува в Турция. Много хора се заблуждават, че в Турция лекуват рак. И много хора отиват от Южна България, знам, нали, че заминават до Турция и там ги лекуват. Но искам да ви кажа, че рака е демон и го лекува Господ. Та дали е в Турция, дали е в Китай, мога да ви кажа следващия път. В интернет го има интервюто с професор, който беше там. Лачезар Аврамов? Лачезар Аврамов. Той има интервю с вестница там Труд и други и казва разликата между лечението в Германия, Турция или е само в това, че там хората са по-нежни и по-внимателни, а при нас са груби и такива безочливи. Режат и заблуждават хората, че химиотерапията ще ги оправи и така нататък. Прочетете го, вижте го. Но ние казваме, че лекарите си вършат работата. Ние сме свидетели на Мария, нали, в събота свидетелства. Тя беше с рак на дебелото черво, сега е добре, слава на Бога. А мина през операцията, оперираха, но сега е добре, слава на Бога. И другите, които са около 10-11 души, тази година Господ ги държи. Живи и здрави са. Почина само майката на и Вили Стоянов. И Вили Стоянов. Две починаха. Но казвам това, не го приемам, но брат Евгений казва, че още 8 души ще си отидат. Иска да кажа, че от нашето събрание още 8 души може ли да си отидат. Но ние казваме, Господи, никакви 8 души. Вие знаете, че нито, че Вили Стоянова не е от нашата църква, тя идваше между вас. И тя си ходеше до друга църква. Тя си ходеше при към вечето е там. На Флюрни, къде беше, както и да е. Но идваше между вас, идваше на Батчо Кирил, идваше на всички. И тя е, не можем да кажем. Така че на Евгений аз това, негово видение, откровение, не го приемам, казвам, Господи, моля ти се, никой от тия 10 царени да не си отиде. Амин. Да не си отиде. Амин. Нито от другите. Нито от другите. Да, и от другите, никой да не пострада. И от коронавирус. Благодариме на Бога. Знаете, майката на Пони умираше. Един часът ми събажда през нощта умирам. Умирам, лекарите казват, 80% от передроб не работи, не мога да диша. И сутринта става здраво. Как става здраво? Как стана здраво от 80%? Ами става, защото това е демон, демона изчезна и тя е здрава. Мъжа и също, Славчо, и той беше болен от коронавирус, сега е добре. Болен от коронавирус, добре. Димитър, сега са добре. Слава на Бога. Благодариме на Бога. Благодариме на Бога, че са живи и здрави. Сега, тази весела, се молим за нея, Господ, да унищожи тия разсейки, защото пък трябва да ни кажеш да направи помирния договор. Има ли? Има ли? Да се отрече по мен не е добре. Разберете го, много е важно това. Хората го подценяват. А, мирен Бог. Абе, направете го, опитайте го и ще видите. Господ е верен. Господ е верен. Тие хора, които аз съм се молил, около 20 души, които Господ ги изцели от рак, когато аз се моля така. Господи, той е брат и тая сестра, се изповядаха по мирния договор. А ти каза,
който от сърце приеме мирният договор, от сърце и се покае и спре да върши смъртни грехове, ще бъде изцелен от каквото и ще да е болен. Моля те, изпълни обещанието и човек оздравява. И човек оздравява. Това е тайната. Аз не имам специална дарба да изцелявам болни от рак. Аз не ги изцелявам. Аз се моля на Бога и Бог ги изцелява, когато той човек и даже една жена, знаете за нея, Паришка от Видин, без да съм я виждал, без да сме говорили, без да сме се молили, тя и попада мирния договор, рак на стомаха, моли се по-мирния договор, но като го е вземала, като някакво съкровище се едно го е вземала. Ама напълно сериозно. И отива на преглед в Враца, не в Видин, и казва, а какъв враг бе, ти нямаш никакъв враг. Ма как нема, ето тук карцином, изследвания, всичко, биопсии. Оттам се дига и отива в Монтана. Мисли, че тия лекари не са добри, нали, в Видин. Отива в Монтана, преглеждате, нема враг. Тя пак не верва, отива в Враца. Трети път и пак не вярвам. Същата работа е с Лидия Димитрова. Тя пък на нея пет пъти правят скенер, за да... Тя пък беше на белия дроб. Четири пъти или пет пъти или... Той от Турция ходил и там се правили и казава, не имаш никакъв враг, бе, не се занимава. И царена се. На нея изследванията са добри, само разсейките не може да се разбере от къде са. Още един път. Изследванията са добри, но разсейките не се знае откъде идват. Откъде? Това е парадокс при нея. Господ да помогне и да се види откъде идва. Та е отрова. Господ да ги благослови, да се изправи. Моля, завърни си брата, завърни си брата, да я си да не отича нещо. На венци дясния крак му отича. На венци дясния крак му отича. На венци десния крак отича. Да вземе мерки, може да има разширени вени. И се молиме. Се молиме. Моите крака също имах проблеми, сега съм по-добре. Ето стоя повече, сестра Цецки. Добре ли си? Да, да се помолиме за Тони. Защото от една година боли ниско колено. От една година и той седа ходи и не ходи на лекар. И вчера беше решил да отиде, сигурно много боли. Какво беше от една година? Тони го боли корема долу. От една година боболеше корема. И вчера е отишъл. Ама може да има корема някой път, може да идва от въбреци, може да идва от... Да вземе да си направи следване. Да, да се молите, но ще се молиме. Ние ще се молиме, но има лаборатория и ще е там, ще даде 5 лева. Една лаборатория ще му изследват урина, бъбрец и кръв, за да може да се види къде идва, както тази жена. Откъде идват тия проблеми. Но ще молиме за Антоне. Да не можеме. Левия крак. Те боли, а с Антонио говори ли? Антонио говори. Говори. Нещо казали сме. Не знам. Ще го имате предвид. Ще се молим за Антонио. Той е сънувал нещо за него, да не го разказваме. Има някаква опасност. Оборъжих го, като от собствено, от опит знам, че колкото пъти съм сънувал нещо нежелателно, нещо, което е лошо. Лошо за мен. Да. За мен. Съм се помолвал така, ако обръщал съм се към Бога с такава молитва, Господи, ако с досегашните си стъпки съм
съгрешавал, молята. И до там са стигнали нещата, молята да ви стисне и това, да не бъде това, за което, което приемам го като предупреждение. Предупреждение. А това е така? И минава, разминава се. Това е така, Господ дава предупреждение. Докато за това не се е фатално, че нещо ще стане. Да. Ще стане, ако не се покрещи. Но това след като преди това на майка ми се даваше с една думичка откровение за нещо, което предстои, нещо лошо. Не го взех, когато не го вземах на сериозно, се случва. Трябва да виси иди Езекиел. Тогава се разопасно. Иди му кажи, ако той се вземе мерки, ще му се разминя. Ако не вземе мерки, ще пострада. Но ти си избавил душата. Ако обаче виждаш опасност и не му кажеш, той ще умре поради греховете си или ще пострада поради греховете. Но кръвта му ще изисвам от тебе, който видя и не го предупреди. Затова се дават тия видения са неща. Трябва да се казва. Трябва да се казва. Теодор казва. Защото някакво заболяване на лимфите, което медицината не може да го лекува. И краката не го държат, попъват му долу. Добре, добре. За брат Павел ще се моли. Заболяване на лимфите медицината не може да го лекува. Милост Господи! Господи, слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, че можеме денем и нощем да идваме при Тебе за всяка нужда, за всеки проблем. Амин. Ето Ти ни предупреждаваш на Словото, че ще минеме през изпитания. И искаш от нас да бъдем верни. Помогни ни да устоим верни на Словото Ти и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех, където и да имаме. Господи, Ти знаеш каква война се води против Твоята църква. Ние се молим за този свещеник, който е изчезнал. Молиме Те да докажеш на покаяние убийците на тия шест души. Молиме Те, Господи, да благословиш Весела и да й помогнеш да се открият причината за това разсейване на този дявол. Моля Те да й дадеш искрено, пълно покаяние. По мирния договор, ако има смъртни грехове, да ги изповяда, да ги остави и Ти си мощен и силен да изцериш. Молиме Те за брат Димитър Ярчев. Изцери и нормализирай кръвното. Моля Те, нормализирай кръвното на всеки един от присъстващите. Включително моля Те и моето кръвно победа. Благодаря Ти. Ти си извини около 140-150. Благодаря Ти. Слава да бъде небето Ти. Молиме Те, Господи, за вероучение. Много хора не вярват, че може да стане това. Но ние вярваме, че Ти можеш да промениш. Кой е вярвал, че комунизъм в България ще се срине? Кой е вярвал, че Съветския съюз ще се разпадне? Кой е вярвал, че ще изчезне Варшавския договор? Ти си мощен и силен да промениш нещата в България, да започнат децата да учат вероучение, за да бъдат благословени тия деца, но и родителите да учат вероучение. Молиме Те, Господи, да благословиш свещеници, пастири, учители, служители по църквите, с вяра и упование и с любов, да се грижат особено за ново повярваните. Молиме Те за брат Павел, Господи, изцери го. Изцери лимфните възли. Изцери, Господи, тялото му. Изцери душата му, изцери духа му. Моля Те, помогни му с жена му да се разберат. Тя не иска да говори с него. Господи, вразуми я тази жена. Ти променяш сърца и вътрешности. Промени сърцето на съпругата на брат Павел.
Възможно е оттам да идват всичките тия проблеми, защото не живеят в мир. Моля те, Господи, да ги помириш, защото те са едно тяло. Пред Тебе те са мъж и жена и са едно тяло. Също те молим и за Теодора, да изцелиш съвършено, да укрепи здравето им. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме те, Господи, изцелявай, развързвай, освобождавай насилваните от лукавия. Не е от Господи. Изцелявай и премахвай главоболия. Да, Господи. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай носоглотки. Амин. Слава на името Ти. Изцелявай мозъчни проблеми. Амин. Изцелявай бели дробове. Амин. Изцелявай трахеи. Амин. Изцелявай черни дробове. Амин. Изцелявай жлъчки. Амин. Изцелявай стомаси, черва. Амин. Изцелявай генетали. Амин. Изцелявай простати. Амин. Изцелявай кости. Амин. Изцелявай стави. Амин. Изцелявай жили, мускули. Изцелявай кожни заболявания. Амин. Изцелявай психични отклонения. Амин. Алелуя. Алелуя. Слава да бъде на името Ти, Господи. Молиме Те за сестра Розалия. Алелуя. Молиме Те за Кристина. Молиме Те за Любомила, Господи, развържи от води и целия, тя е самотна, майки и баща и си отинаха. Господи, помилвай Любомила и целия, слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, за всички ония, които са здрави и целени от тумори и раци през тия последни години, около 20 души, нито един да не си отиде повече. Господи, запази живота им, слава да бъде на името Ти, молиме Те. За това демон на коронавирус да го смъмреш, да се маха от град София, да се маха от България. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Помилвай ни и благослови ни с нас, бъди. Молиме Те, благослови нашите родственици, родните на бащите ни, на майките ни. Молиме Те, Господи, за управниците на България, предстои избирането на парламент, на президент. Не допускай антихрист да застане начало на България. Молиме Те, Ти да благословиш България с президент християни. Алилуя! Молиме Те, Господи, да има страх от Бога, а не от човеците. Помилвай страната ни и народа ни, опази България от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Молиме Те, Господи, смири се на тия градове, за които ми каза на запад от България, от София, опази жителите им. Господи, опази жителите на тия градове, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, свята Троица, и сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим наказваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но и бъди нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо.
и в един Господ Исус Христос, Сина на Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светаго и Дева Мария и сама човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се разнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за обещаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смили се за Антуанети и цари стомаха му. Смили се на брат Панталей и цари левия му крак. Амин. Смили се на всеки един от нас. Амин. Смили се за Венци и цари го, Господи, и за всички други наши роднини. Амин.